Знаеш ли, че помощта на Вселената винаги е на една молба разстояние? И на мен ми се е случвало. В моменти, когато си казвах, че повече не мога да се справям сама, точно тогава идваше помощ. И не говоря само за финансова. Например, когато имах нужда от детегледачка, попаднах на две обяви в OLX. Едната жена беше с опит и поиска 10 лева на час, а другата девойка по 10 лева на дете на час. Аз имам три и изборът беше ясен. Така намерих жената, която се грижеше за тях и успях да продължа напред. Всичко това стана, когато бях готова да поискам помощ от Вселената. Днешният ритуал е точно за това. Утвърждението е аз знам как да поискам помощ. Като за начало помисли за новите си 10 000 лева днес, какво би направил за своето семейство. А след това, ако имаш труден момент, просто се отпусни и поискай насоки от Вселената. Няма нужда от отчаяние, помощта е винаги там. Остани свързан чрез благодарност, позитивни мисли и благородни постъпки. Защото в духовния свят парите са енергия и се движат по законите на Вселената. Когато започнем да ги следваме с мислите, чувствата и действията си, тогава изобилието идва естествено. Остави коментар. Вселената се грижи за мен. А през деня си припомни моменти, в които нещата са се нареждали сякаш случайно, но всъщност точно на време.